Готові. Здравейте на всички, аз съм Нели и днес ще ви покажа как си приготвям пълнени чушки с ориз и кайма. Едно традиционално българско ястие. Всеки от вас знае как се приготвят, има свой начин на приготвяне. Аз ще си напълня 4 чушки. И тук са продуктите, които ще сложа. Ще ви напиша точната рецепта в описанието под видеото, както винаги. Вие ако слагате повече, искате да напълните повече чушки, просто увеличете каймата и ориза. И започваме! Започваме, като си слагаме олио да загреем. Прибавяме лука, една глава, един морков. Вие може да сложите седено на слаб огън. Задушаваме. Прибавяме измития ориз. И запържваме. Задушаваме около минутка. Каймата ще я сложа на края, когато почти е готово. Сега ще си прибавя и 100 грама доматен сок. Запържваме. Ще се сложи малко червен пипер, чубрица, и сега прибавяме каймата. Слагаме и черен пипер. Макдоналдс. И слагам малко водичка, да се задуши. Готово. Вижте как се получава. Трябва да стане ето на такава степен. Ориза. При мен е повечето кайма, понеже вкъщи обичаме повече кайма и по-малко ориз. Мъжката половина. И сега ще започнем да се пълним чашките. И така, докато ги напълним всички. Няма да ги пълним догоре, тъй като се надуват, ще остане малко место. След като сложим, правим ето по този начин. Потапяме чушката, ето такава брашно. И слагаме в тавата. И продължаваме, докато напълним всички. По същия начин.
Ето вижте, чашките са готови, запечатани са с брашно. И преди да сложим да се пекат, ще ги залеем с водичка до половината. Ще сложим още малко и малко олио. И слагаме да се пекат. И сега ще си приготвим варена застройка за соса, с който ще полеем чушките. За целта ще се разбием едно яйце. Киселото мляко. И ще сложим една супена лъжица лимонов сок и брашно. Разбиваме добре, за да не се получават бучки. И след това ще си сложим от соса, в който са печени чушките. Едно любимо ястие. На мен е любимо. Просто много вкусно. Погледнете каква красота. Просто са вкусотийка. Сега какво ще направим? Ще си извадим чушките в една чиния и ще си прецедим вода, соса. Той е вкусен и може да остане по същия, по този начин, но ще го прецедим, за да стане по-красив. И ето по този начин прецеждаме. След това смесваме. Разбъркваме добре и ще го заварим на котлона. Връщаме обратно. Загъстяваме на котлона. Сосът е готов. Опитвате за сол. Малко е безсолно. Слагаме още малко сълчица. Разбъркваме. Такава гъстота. Супер! И нашите пълнени чушки. И последно. Слагаме украса и приятен апетит! По този начин стават много вкусни. Всеки един от вас, приятели, знае как се приготвят пълнени чушки с кайма и ориз. Това е от мен. Желая ви всичко най-хубаво! До чуване и до следващата ми нова рецепта. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, ще се радвам, ако го направите. Коментирайте и ми пишете дали ви харесват моите рецепти. Чао!